Празник. Живи и здрави. Живи и здрави. Божо. Засмяни, весели и засмяни. Точно така. Не, ние сега ще се... Елате, колеги, да си направим една снимка хубава. Колеги, заповядайте тук да направим една хубава снимка, е така около нас да се съберем всички. Добре. Много папарация. Стъпайте на капак с моля. Шапатно било. Заповядайте да посетиме. Кажи тук, аз залата, ще ви кажа. Дайте ключа. Да. Много години. Нина. Лаген е будна е гръм. Групата се събере сега на памет. Колеги, знаете ли тук какво е имало на това място? Тук всъщност ето Боби може да го каже. Руска полева, бах им казах. Руска полева болница и лазарет. След третия щурм, че руският червен кръст вика Пирогов тук и той прави няколко операции. Доктор Пирогов е направил няколко операции тук, а пък по този път от Плевен са карали с волските каруци ранените. А пък император Александър II е стоял на това балконче там на музея, където го виждате. И като е гледал ранените войници, разпокъсани с рани, кървящи, и казва, че историята казва, че той е плакал на това балконче и това балконче се казва балкончето на царските сълзи. Защото тук е така много е тъгуло за това, че войниците му дошли да хиляди километри по този начин да бъдат. И тук, които са починали, фактически ги заравят в руското гробище. В случай с 100 годишнината на Кордон, когато става град, костите ги изравят от там и са в основите на паметника. В основите на паметника. Руското гробище се намира до сметището. Той има една могилка, има там едно камъче, там фактически се е намирало руското гробище и ние като деца бехме ученици, тогава ни правиха една бригада и участвахме в разкопаването на костите. Извадихме всички кости тогава, ковчезите, костите бяха събрани отделно,
всички атрибути към войниците, като медали, каквито и там лични вещи, които са били, да, те в момента са съхранени и се пазят в панорамата в Плевен, а костите се намират в основата на паметника Костница, който ние след малко ще посетим. Български опълченци, които са дали живота си за нашата свобода, на Господа да се помолим. За преснопаметните Божии раби, чието памет честваме днес, за техният покой, тишина и блаженна памет, на Господа да се помолим. За да им се прости всяко волно и неволно прегрешение, на Господа да се помолим. За да вреди нашият Господ Бог душите им в място светло, в място злачно, в място покойно, дето пребивават всички праведници,
на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. След като изпросихме за тях Божията милост, Царството небесно и прощение на греховете, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Господа помолим сьом. Господи, помилуй. Боже на духовете и на всяка плът, който потъпка смъртта, съсипа дявола и подари живот на този свят, сам Ти, Господи, упокой душите на починалите Твои руски, румънски, финландски воинов, на всички български ополченци, в място светло, в място злачно, в място прохладно, дето няма нито болка, ни печал, ни въздишка, всяко съгрешение, което са сторили с думи или дело или мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не съгреши. Едничък Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е вечна и Твоето слово е истина. Господа помолим сьом. Господи, помилуй. Защото Ти си възкресението, живота Ти покоят на всички починали Твои раби, Христе Божи наш, и затова на Тебе въздаваме славата заедно с безначалния Твой Отец и с пресветия, благия и животворящ Твой Дух сега и винаги и во веки веков. Глас мой услыши, Господи, по милости Твоей, по судбе Твоей живим я. Аллилуйя. Благословен си, Господи, научи ме оправданием Твоим, святих лик обретен източник жизни, и две райскою да обрящо и аз под покаянием, погибше учасес, воззови ме, спаси и спаси ня. Благословен си, Господи, научи ме оправданием Твоим, упокой, Боже, раби Твоя и учени я в раи, и бежелици свети Господи, и праведници сияют яко светила, усопшие раби Твоя упокой, презирая и вся согрешения. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Радуйся, чистая Бога плотью, росшая во спасение всех. Ей, уже род человеческий обрете спасение, Тобою да обрящем рай. Богородице чистая, благословенная. Аллилуйя, аллилуйя.
и сея всели во дворе Твоя, яко же е списано, презирая яко благ прегрешения их, волная и неволная, и всяя живедени и неведени человеколюбче. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Одеви восияви миро Христе Боже, Сине света Твоё показави, помилуй нас. Со святыми упокой, Христе. Премудрость, просто услышим Святого Евангелия, мир всем. И Духові Твоєму. От Иоанна Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, рече Господ на юдеите, които бяха дошли при Него: аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене, няма да огладне, и който вярва в мене, няма да ожедне никога. Но казах ви, че и ме не видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене, и който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън, защото слязах от небето, не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая: от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на оногова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен,
и аз ще го възкреся в последния ден. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Христе Божие упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Христос, истинният Бог наш, който владее над живи и мъртви, възкръсна от мъртвите по молитвите на своята пречиста и непорочна света майка, на светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци и на всички свои свети, да настани душата на всички руски, румънски, финландски воинов, на всички български опълченци, възселенията на праведните, да ги упокои в лоното на Аврама, да ги причисли към праведните и нас да помилва, защото е благ и човеколюбец. Во блаженном успение вечни покой подаш, Господи, особшим рабем Твоим и сотвори вечною пам'ять. Молитваме, Свети Отец наши, Господи Исусе Христе Божи наш, помилуй нас. Амин. Амин. Брати и сестри от Господа, нека Бог да прости душите на всички онези знайни и незнайни войни, дали живота си за освобождението на България от турско робство. Бог да ги прости и вечно да бъде паметта. Славен ден, празник, скъп на свободата. Нека погледи сведем и целунем знамената. Стари бойни знамена на хайдутските дружини водили са не една битка в робските години. Днес стаили огнен дъх, път поемат знамената към най-българския връх, Шипка, връх на свободата. Нека нашата родина била поробена страна и само пладените сини простери войни знамена. Нека нашата родина
съм българче и силна майка ме е родила. С хубости, блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна, ние велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Пътников иден, пътников млад, тръгнал да видим белия свят, дето минаваш, пей и мечтай, но не забравяй родния край, че на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Много родини има в света, има долини с чудни цветя, ала го няма първия свят. Песента и душка роден Българ. Че на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Ти ще пребродиш много страни, всички народи ти обикни, но не забравяй пътников път, коя прославен трудов народ. Че на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Героям Плевны, отчасти Третьего Украинского фронта победоносной Красной Армии. Вдали от русской матери земли, здесь спали вы за честь отчизны милой. Вы клятву верности России принесли и сохранили верность до могилы. Вас не сдержали грозные валы, без страха шли бой, святый, правый. Спокойно спите, русские орлы, потомки чтут и множат вашу славу. Отчизна нам безмерно дорога, и мы прошли по дедовскому следу, чтобы уничтожить лютого врага, достойную победу. Уважаеми гости и съграждани, скъпи приятели, свещената, славна и победна 1878 година бе край и начало за възкресението на нова България. Краят на мъките, страданията и униженията на дедите ни. Краят на безчинствата и началото на нов живот за довчерашната робиня майка България.
Никой не е забравен и нищо не е забравено. В цяла България днес бият камбаните. Бият, за да оповестят, че преди 138 години светлината е наделяла над мрака. Днес сърцата ни са изпълнени с признателност и саможертва на хилядите загинали за освобождението на България. Давам думата на кмета на община град Пордим, господин Детелин Василев. Петстотин години Османска империя, 500 години робство, 500 години България я няма на картата. Тя съществува само в душите и сърцата на нашите прадеди. За да дойде 3 март 1878 година, дата на която българите отново заемат своето достойно място в Европа. За да го има 3 март, трябваше да има плевенската епопея. Трябваше да го има най-скромният ъгъл, в който се е родила свободата на България – Пордим. Гордейте се, пордимчани, че вие сте част от историята. Гордейте се, че Пордим е град на герои. Онези герои, пред чиито кости днес ние с вас се прекланяме. Георги Раковски, идеолог на българската национално-освободителна революция. Стефан Караджан, революционер от българското национално-освободително движение и войвода. Хаджи Димитър, български войвода, загинал на връх Бузлуджа. Филип Тотю, Панайот Хитов, Ангел Кънчев, Васил Левски, стратег и организатор на национално-освободителна борба, е обезсмъртен в паметта на народа. Райна Княгиня, българска учителка и революционерка, ушила знамето на Априлското въстание. Георги Бенковски, водач на Априлското въстание в 4-ти революционен окръг, убит от турската потеря. Тодор Габрищов, апостол в Априлското въстание, автор на кървавото писмо до Панагюрския революционен окръг. Бачо Киро, Баба Тонка, Поп Харитон, Христо Ботев, гениален поет и деец на българското национално-освободително движение, загинал в бой с поробителите. Илю Войвода, Панайот Волов, организатор и ръководител на Революционния комитет и Априлското въстание. Капитан Петко Войвода, подполковник Павел Калитин, командир на 3-та опълченска дружина, загинал в боя при Стара Загора, при защита на Самарското знаме. Димитър Поп Георгиев, митрополит Методий Кусев, митрополит Натанаил Охридски, майор Рачо Николов, Захари Стоянов, български революционер, политик и писател. Стефан Стамбулов, строител на Нова България. Княз Александър I Батенберг, първостроител на новата българска войска и главнокомандващ на българската армия през сръбско-българската война през 1885 година. Майор Авраам Гучев, подполковник Данаил Николаев, капитан Олимпий Панов,
капитан Рачо Петров, капитан Атанас Узунов, капитан Христо Попов, капитан Коста Планица, Гоце Делчев, български революционер, водач на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Дамян Груев, Христо Матов, Перен Тошев, Борис Сарахов, Фелдфебел Христо Чернопеев, Никола Карев, участник в Илинденско-Преображенското въстание и ръководител на Крушевската република. Георги Кондолов, Пито Гули, капитан Стамат Икономов, генерал Александър Протогеров, български генерал и политик. Михаил Вирджиков, Тодор Александров. Отдали целия си съзнателен живот на борбата за освобождение и национално обединение на българите. Вечна слава на хилядите знаени и незнаени български войни, загинали за отечеството ни по бойните полета. Прионгала, Върбишки проход, Ахелой, Цариград, Траянови врата, Одрин, Солун, Плакотница, Търново, Никопол, Плевен, Пордим, Видин, Стара Загора, Шипка. И нека нашият земен поклон бъде най-свидният израз на святи чувства, що питае към сияйната слава на войните, герои на България. Молим всички гости и жители на град Пордим на колене с едноминутно мълчание да почтем паметта на загиналите хиляди руски, румънски, финландски и български герои, отдали живота си за свободата на България. Поклон!
тържествата, посветени на освобождението на България от турско робство в община Пордим, са започнали от 26 февруари. Днес ще завършат с масов крос, чието начало ще бъде поставено в 11 часа от къща музей Велики княз Николай Николаевич. След обявяване на победителя от масовия крос ще се състои финала на футболния турнир между отборите на РПУ град Пордим и отбора на фирма Фаворит, борещи се за първо и второ място. След края на футболния матч, кмета на община Пордим ще връчи купите и наградите на победителите. И сега ще бъдат показ на наградените победители на двете категории момичета и момчета. В категория момичета на първо място Надя. На второ място Виктория. На трето място Детелинка. И сега в категория момчета на първо място Невелин. Браво! Здрав. На второ място Свилен. Браво! И на трето място Сашо. Александър. Благодаря отново на всички участници и на господин Вълчев за съдействието. Сега каним всички на футболното игрище, за да проследим финалната среща между отборите на РПУ град Пордим и фирма Фаворит.
уйскито, бутилката остава за отбор. Готови се. Бутилките да не падат на земята. Оскори, помагайте, Оскори! Очаква се от фирма Фаворит да се справят с отварянето на така. Отбора на полицайите спечелиха бутилката с уиски. Днес ще консумират уискито само с разрешението на началника на полицията. Тук ли? Бутилките на децата да ги изпият. Колко минути? Опа! Бача, дай! Айде, бе! Не, пробай, пробай! Иди! Пак, може! О! Кале, пропусто! Кой бе, трябваше да... Кой го дърпа? Дай там, бе! Отборите на първо, второ и трето място отбора на СЕО Свети Кирил Методий да заповядат на терена. И представители на всички участници да има на терен. На всички отбори представител. На ЗКП Утрен
на Атланти Кико. Фаворит. И отбора на Репо Лудопен. Отбора на Репо Лудопен заповяда на терена. Ангеле! Представител на ЗКПО има ли? А такива седно има ли? Те заминали да урат ги от движение. А Атлантики кой има ли представител? Те правят производство, давай. Рива с Атлантико. Минчо. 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 Рива коти. От общината представител има ли? Аз ме срам да излия. И така, отново да благодарим на всички участници. Благодарим на заместник Петър Боби Александров за неговата идея и организацията. Благодаря на съдиите за перфектното отсвиране на срещите. И така, като на всяко състезание, има победители и победени. На първо място отбора на фирма Фаворит. Град Пордин. Дайте им наградата. Воли. Има Фаворит, получи купата за първо място, грамота и 200 лева награда. На второ място отбора на РПО град Пордин, капитана на отбора. $150 лева награда, грамота. Благодаря за участие. На трето място и с най-големи аплодисменти отбора на село Свети Кирил от този град Пордин. $100 лева награда. Отбора на община Пордин, четвърто място, $50 лева награда. Отбора на ЗКП Отрем, $50 лева награда. Има ли кой да вземе наградата? Те ги срам да се покажат. Отбора на Атлантик Ико, 6 място, $50 лева награда. На този турнир ще връчим и още няколко награди. Едната е за най-младия участник на турнира. Това е от отбора на село Велислав Великов. Меси доживях да го видя. Няма парична награда за това. За гол майстор на турнира е Владко от отбора на РПО град Пордин, да заповяда.
с 7 карани. За най-добър вратар на турнира от отбора на СОУ Свети Кирил Методий Росен. И за най-възрастен играч, имаше по-възрастни, но той отсъства, следващия по старшинство е Илян Джуров. Отново на за всички участници в турнира аплодисменти. Следващата организация на такъв футболен турнир предвиждаме за Великден, така че отново ще се насладите на участниците. Благодарим на всички. Закривам турнир. часа. Това беше нещо елементарно, ще бъде нещо елементарно.